Така, значи, колега, обяснявам ти. Това е самита. Тук съм изкарал антената. Това е 5 децибела антена. Съм изкарал с опашчица, за да може да има по-голям обхват радиото. От тук съм взел напрежението на батерията и го изкарвам, за да мога да го включа на on-screen дисплея, да ми се вижда на on-screen дисплея. Сега това е конфигурацията на FPV-то. Тук ползвам RunCam 2. Значи тя може да записва и да предава видео едновременно. Така, това ми е антената на предавателя. Вдигнал съм я нагоре. Около 40-50 санта. За да е по-добър обхвата на видеото. Значи това е обикновена 1,2 ГГц антена, която съм е отрязал от самата антена. Взел съм тази месинговата част. Нали, изкарал съм си тук жичка. Тук си минава кабела, коаксиалния. Така съм го фанал тук с една гъбичка, да може като се обръща да не са къса. Или ако са къса, това са с такива свински опашки. Примерно, ако нещо стане къса свинската опашка и нищо не се чупи. Значи това е прът такъв от хвърчило фибростъкло. Около 2 мм и половина ли е, колко е. Така, сега от другата страна. Това ми е предавателът. От тук влиза антената. Ето я. Така, тук съм сложил един ферит. А тук една бъркоти от кабели. Тук лепя една батерия. Три клетки литиево-ионна, която се включва тук и ми захранва всичко. Тук имам един бутон, който ми резетва on-screen дисплея. Ето това е тук on-screen дисплея с GPS-а. Камерата влиза в него, от него излиза и отива в предавателя. Тук общо взето е бъркотия, но има си логика в подредбата. Ето го това бутонче, което си резетвам on-screen дисплея. Е, това нещо ми е кабелчето, което включвам в кабелчета, които съм изкарал от батерията, за да гледам какво е напрежението на батерията на двигателя. Е, това кабелче от тук отива в порта на on-screen дисплея за напрежение на батерия. Еми, това е, колега. Пожелавам ти да си направиш по-хубав самит дори от моя.